Добър ден на всички и честит празник! Честит 9 септември! Някои от политическите ни опоненти и някои от съвременните историци искат тази дата, 9 септември, да бъде зачеркната, да бъде затрита и забравена от българската история. Няма как това да се случи, тъй като нашата памет не е толкова къса, нашата историческа памет. И още нещо, когато човек казва, че е родолюбец и патриот, няма как да забравя дати. Няма как да се забравя нашата история и да се забравят антифашистите, проляли кръвта си за справедлива и социална България. А само когато ние помним миналото и си вземем поуки от него, само тогава можем да вървим в настоящето и с бодра крачка да пристъпим към бъдещето. Затова ние днес сме се събрали тук и още веднъж ви казвам честит празник. Сега ми позволете да дам думата на Атанас Зафиров, който е втори в листата на БСП Лява България. Тук сред нас е и водачът на листата Петър Кънев и вашите аплодисменти за него. Уважаеми другарки и другари, скъпи съграждани, уважаеми гости и граждани на град Бургас. Днес отбелязваме една важна годишнина, не само за нашата партия, но и за нашата страна. Изминаха 70 години от онзи 9 септември, когато в България настъпи коренна промяна, когато страната ни тръгна по пътя на народната демокрация и социалистическите преобразования, когато България престана да бъде съюзник на Хитлер и Мусолини, когато страната ни започна процес на модернизация, индустриализация, развитие на науката и културата, земеделието и туризма. В края на този период, започнал на 9 септември 1944 година, страната ни бе на 27-мо място в света по развитие. Бе уважавана и на изток, и на запад. Десницата вече 25 години опитва да наложи мисленето, че в онези 45 години България е била концлагер, безпросветна джунгла, че гражданите са били бедни и репресирани. Не, уважаеми другарки и другари, не е така. Сред нас са хората, които с двете си ръце, с мозъка си, но най-вече с сърцето и с душата си работиха за онази България, която въпреки грешките и трудностите бе по-развита, по-справедлива, по-социална, по-образована и по-културна от днешна България. Аз не зная как е в други страни със сходна съдба, но за нас социализмът донесе позитиви, донесе успехи, донесе развитие. Именно за това немалка част от българите изпитват носталгия по това време. Не можеш да изпитваш носталгия по нещо лошо, нали? Освен носталгия, хората днес изпитват и разочарование от прехода, който вместо градивен бе преход на реставрацията, на дивия капитализъм, на разрушението и разграбването. Не такъв преход искаше българския народ, но му бе наложен един десен модел, който остави извън борда милиони българи, който обруга достоинството на трудовия човек за сметка на едрия капитал. Преход, в който ни бяха внушавани десетки постановки, че е нужно по-малко държава, че държавата е лош стопанин, че лозунгът "обогатявайте се" е единствения правилен и че егоизмът е висша ценност, че всичко в миналото е лошо. Но това съвсем не е така. Виждаме, че в световен мащаб митът за либералния капитализъм и това, че той е най-висша и успешна форма на развитие, претърпя пълен провал. Не е случайно. Най-продаваната днес книга на Запад е "Капиталът" на Карл Маркс. Съединените американски щати и Европа са в тежка криза. Това е една системна криза на капитализма. В рамките на тази криза думата социализъм отново звучи атрактивно и все по-гордо. Ние не се отказваме от тази дума. Ние не се отказваме от идеите и идеалите си. Идеите се променят.
защото и светът се променя. Днес социализмът не може да бъде тоталитарен, не може да е казармен, не може да е административен и чиновнически. Днес социализмът е идеал за една демократична, но и социална държава, за отворено към света и световната икономика, но и живеещо с грижата за отделния човек общество. Идеите се променят, но нашият идеал е свят и вечен.